И обещаното видео – как да защитим правото си на ползване до живот. Ако едно лице има право на ползване до живот върху даден имот, то разполага с законова защита и не може да бъде принудено да напусне без негово съгласие. В България правото на ползване е вещно право, което има силна правна защита. Правото на ползване е неотменимо без съгласие. Дори ако собствениците решат да продадат имота, правото на ползване остава в сила и обременява новия собственик. Купувачът ще придобие имота с съществуващото право на ползване и няма право да изгони ползвателя. Съдебен иск за отпадане на правото на ползване. Собствениците могат да заведат дело за отпадане на правото на ползване, но това е възможно само ако ползвателят не използва имота повече от 5 години. Член 59 алинея 3 от Закона за собствеността. Те трябва да докажат, че той фактически не живее в имота през този период. Ако ползвателят продължава да живее в имота и го използва, няма правно основание правото му да бъде отнето. Натиск или принуда. Ако другите собственици упражняват натиск върху ползвателят, това може да се квалифицира като самоуправство. Член 323 от Наказателния кодекс и подлежи на наказателна отговорност. Ползвателят може да подаде жалба в прокуратурата и да заведе гражданско дело за възстановяване на нарушени права. Договорно отказване. Отказът от правото на ползване трябва да бъде доброволен и изразен писмено пред нотариус. Ако е подписал отказ под натиск, може да се иска отмяна поради порок на волята. Член 29, алинея 2 от Закона за задълженията и договорите. Ако ползвателят реално използва имота и не желае да се откаже, той не може да бъде изгонен, дори ако имотът бъде продаден. Всеки опит за принуда или самоуправство може да се оспори по съдебен ред и чрез жалби до прокуратурата.